Здравейте, приятели! Чувствали ли сте се загубени в превода? Аз доста често се чувствам загубен в превода, когато ми дадат някой телефон на български или таблет и трябва нещо да направя в настройките. Не мога да се оправя с тези телефони и компютри на български. И защо? Не защото не знам родната си реч, а защото превода на всичките тези менюта е ужасен, ужасен. Не знам с какво са го превеждали, с Google Translate или просто някой не си е направил труда да потърси правилната дума. А за съжаление, не за всички термини и не за всички думи в английски език има правилна дума на български. Ама за какво ви ги разправям тия? Защото има отношение към две видеа, които направих съвсем скоро за това как се завива с мотор и с велосипед. На английски техниката се нарича counter steering. И сега ще я приложа за ето този завой. Бутам лявата дръжка и завивам наляво. Още малко. Оп, готово. Но на български няма хубав превод. В някои статии и видеа съм го срещал като контрауправление. Ама вие сериозно ли контрауправление? Завиването е само една малка част от управлението. Ами превключването на предавка, даването на газ, това не е ли управление? Какво контрауправление има в начина, по който влизаме в завоя? Така че термина контрауправление, моля ви се да не го чувам. Писахте го и като коментари под моите видеа. Не, counter steering не се превежда като контрауправление. Ето тук сме загубени в превода. Ама много, много. Имаш знак стоп. Нахалници такива. Добре, де. Само да минем през Чепинци и ще ви кажа втория превод, който е малко по-добър. Но е също толкова неточен. Опознай Чепинци, за да го обикнеш. Не, така казват. Тръгнали сме към Негован. И още велосипедисти. Дали това не е iMoto 07? Не, не е той. Хайде към Негован. Лели, бързо стигнахме. Нищо не можах да ви кажа, така че ще бъде след като излезем от Негован. Надявам се да не го опознавам. Защо? Защото не мисля да го обиквам. Какви хубави църкви, старинни. Абе, ще го обикна, аз ще го обикна. И един дърт байк. С неговия байкър до него. Ямаха. Само това задръстване не ми се нрави. Така ли е в Негован? Винаги. Задръстено. То по-зле от София. Но има и различни гледки от софийските. Ето тези два щъркела, които са пристигнали и си оправят гнездото. И още едни щъркели. Оле, какви са готини. О, писна ми да ви чакам. Кво става тук? Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Айде! Сега вече ще мога да ви кажа и втория превод на спокойствие. А то е контразавиване. Чакайте бе, пичове, какво е това контразавиване, ще попитам аз. Ти в крайна сметка си завиваш. Искаш да завиеш надясно, завиваш надясно. Какво значи контразавиване? Пълен абсурд. Counter steering не значи и контразавиване. Завива си се в правилната посока. И тук сега трябва да декомпозираме думата counter steering, за да потърсим нейното истинско значение. То е ясно. Първата част, counter, нали, означава противоположно. Не? Обратно на. Спора идва относно думата steering. Какво значи steering? Ето и сега, counter steering наляво. Отново наляво. А тук надясно бутам,
дясната ръкохватка и извивам. О, ноу! О, ноу! О, ноу, ноу, ноу! Ще трябва да изчакаме влака. А до тогава реклами. Ту-ту! Свирни, бе! Нище! Какъв е тихичък! Тръгваме. Така, добре. Стиринг. Какво значи стиринг? Това е самото действие на завиването. Това е буквално да завъртиш волана на автомобила или руля на кораба. Означава по-точно насочвам, а не завивам. Counter steering означава буквално преведено контранасочване. Вие насочвате гумата в противоположната посока на тази, на която искате да завиете. Вие не контразавивате, а контранасочвате. Обаче този по-точен превод, контранасочване, някакси на мен не ми се нрави, да ви призная. И точно за това взаимствах от корабоплаването рулирането. При корабите и лодките, когато рулираш, когато насочваш плавателния съд на някъде, той не винаги завива веднага. Все пак има инерция, има си тънкостите, моряците и капитаните си ги знаят, аз да не ги разправям. Но подобно нещо е и с мотоциклета. Има си тънкости и с него. За да завиеш надясно, тя трябва да рулираш наляво. Контрарулиране. Така че, може да се каже, че аз измислих този термин и го въведох чрез моите две видеа, които може да видите най-накрая и в описанието. Кажете ми, харесва ли ви този превод? Ще използвате ли този термин? Контрарулиране. Леле, ама как съм го измислил, само и аз не мога да го кажа. Или си предпочитате контрауправление и контразавиване. А няколко интересни коментара, които получих под тия видеа са: а чопъра как завива? Ползваш ли каунтър стиринг? Разбира се, уважаеми, всяко двуколесно завива с каунтър стиринг. Ето сега, неутрална, лекичко. Опа. И завивам. Тук трябва вече да съм на втора. Сега натискам дясната ръкохватка и завивам надясно. Как завива чопъра? По същия начин, както голия мотор, по същия начин, както крузъра, спортния и така нататък. Каунтър стиринг или контрарулиране. А как се справяме на чакъл? Сега ще разберем. Защото края ще го поставим е тук на кръста над Войнеговци. Ех, колко бабуни има! Оха, почва да се разкрива гледката. Супер! Четруса! Пристигаме. А да видим сега. Ето тук подръвчето на сянка. Цък. Цък. Еми, това е от мен за днес. Довиждане и до нови срещи!